Сега ще разгледаме книжка от поредицата "Да играем на театър" и това е "Медената питка". Тази книжка е много забавна на български език, която представлява книжка с вграден в нея пъзел, който се подрежда като верига. И ето сега какво представлява. Ето на началната страница, корицата, се появява питката. Вадите тази част. Подреждате тук отдолу. Ето сега как навътре изглеждат картинките. Мисля, че може и да знаете приказката за какво става въпрос. На дядото му се дояло питка. Ето тук вадим дядото и накарал бабата да му измеси питка, която едвам събрала брашно, като изтъргала нощвите. Това е много хубава българска дума нощви. Ако не знаете, означава дървен съд, в който се меси хляб. Ето и успяла да намери брашно, за да замеси питката. Замесила я. Ето е бабата каква е готина. Прилича на руска баба. И сложила питката на вратата. Продължаваме да редиме пъзела. Извинявайте, на прозореца. Питката й доскочало, изскочила, търкулнала се и избягала. И по пътя си срещнала кой? Заекът. Ето, вадим зайчо и го слагаме след бабата. Така. Ето. И му изпяла една песничка. Тук има песничка, която се повтаря. И това, което ви съветвам да направите, е да го изпеете, този текст тук, което представлява песничката на питката. Може да си измислите най-различни мелодии или пък да използвате мелодия на вече позната ви песен, като смените текста, например с "Червените бутушки". Вместо това да пеете този текст. След това срещнала вълкът и на него му изпяла същата песничка, избягала и от него. Хоп, вълчо. Пак може да тук пеете. Продължила да бяга. Питката е срещнала кой? Мечо. Ето. Продължаваме да редиме веришката. И накрая отново му изпяла същата песничка и избягала. Хоп. И накрая, разбира се, кума Лиса. Ето я, подреждаме я и нея. Изпяла и песничката, само че кума Лиса била хитра и казала: много хубаво пееш, Питке, хайде, ела тук на носа ми, от носа ми изпей отново песничката. Питката се забудила, била наивна, скочила на носа на лисицата и лисицата я изяла. Това е книжката. Ето сега как изглежда целият пъзъл, виждате го? Хубав е, такъв цветен, забавен. Идеята е, че с тези, ето питката, дядото, бабата, може да разказвате приказката само по пъзела, само по тези картинки. Или пък да си измислите изобщо съвсем друга ваша си история, която да разказвате с всички или с някои от тези картинки. Или да карате детето да покаже, примерно, къде е заека и той да покаже, че това е заека. Къде е бабата, това е бабата. И така, като цяло, аз я харесвам доста тази книжка и даже смятам да изкупя и другите от поредицата. Особено при нас пише, че над 1 годинка се препоръчва, но според мен може да си я разказвате и на по-малки дечица. При нас това, което се харесва, е когато хапваме пюренца на високия стол. Слагам обикновено ето така книжката, когато не ни се яде определена храна. Ето тук, ако си представите детето, той вижда право директно. Понеже е дебела и твърда, тя седи така. И тъй като става въпрос за хапване на питка, според мен е много подходяща в този момент да я чета, когато детето си хапва. Ето как всеки иска да хапне питката, защото била много вкусна. И докато разказвате, храните детенцето и ако искате, може вече и да подреждате пъзела,
колкото ви е възможно. Цената не е малка, към 13 лева, 12,90, но затова пък е една от малкото така занимателни книжки на български език, с хубави картинки и с някаква интеракция, която е под формата на пъзел. И така има и други, както казах, от тази поредица. Ако и вие знаете някоя такава готина, интерактивна българска книжка, моля, споделете. Аз търся непрекъснато такива, повечето, които намирам съвсем на английски език. Така че това е една от малкото, които са много добри и на български. Това е.